Здравейте, това е Легенди. Аз съм Георги Харизан, днес Веселин Вълчев. Имам удоволствие да сме домакини Станислав Нетков Стъки. Първият българин в ММА и първият българин с победа в UFC. В най-добрата ММА организация. Извинявам се, първият българин с победа в UFC. Президент на Българската федерация по смесени бойни изкуства. И на Балканската така. Здравей, добре дошъл. Здравей на теб и на зрителите. Когато днес гледаме всичко, което се случва в UFC, то ни се вижда толкова развито, на толкова високо ниво, толкова недостижимо, че факта, че си бил там, че си победил бразилец в Рио де Жанейро, че си станал изобщо част от тази организация, със всеки изминал ден на фона на развитието на организацията започва да става все по-значим и все по-значим, виждайки какво е нивото. Как тогава се стигна до там? Какъв е твой път в бойните изкуства, за да стигнеш до върха в смесените бойни изкуства? Какъвто е да участваш на гала вечер в UFC? Откъде започна? Специално моя път беше доста дълъг, защото аз със спорт се занимавам от 91-а година. Първото ми състезание в кариерата беше 91-а година по свободна борба. Още от тогава тренирам борба, след това вече се запознах с едни приятели, по-късно станахме, които хора, които живееха в Абу-Даби, бяха сред хората, които охраняваха един от шейховете там, един от принцовете. И те бяха хората, които така внесоха ММА в България и хората, които ме запалиха и мене. Да. Трябва да ги споменаме. Това са Георги Делчев и Любомир Геджев. Любо Геджев, да. Да. И 2005 година така борбата ми даде голяма основа. Тя ми помогна пътя ми от първата тренировка по ММА до UFC да бъде така не много дълъг. Един период на 4 години, но преди това борбата, тия години състезанията... Моля? Тия години на тренировки, подготовка преди това правят нещата да изглеждат лесни. Ами, ММА е смесица от всякакви бойни, всички бойни изкуства, но борбата е, може би, една от най-важните, един от най-важните спортове, които трябва един ММА боец да владее добре, за да може така да има успехи, да бъде успешен в този спорт. Защото знаем, че повечето организации, както и UFC, организира своите състезания в клетка. Колкото и да бягаш, в един момент няма къде да прескочиш оградата. Нали, трябва да се стига до борба, да скупчават се бойците и който е по-добър борец, който владее по-добре изкуството борба, той така има голямо предимство. Дани Илиев беше тук преди 2-3 седмици, той спомена за твоите мачове успехи тогава и това каза, че така се получава, че в последните години доминиращите в UFC са тръгнали от борба. Не са тръгнали от спортове с удар, кикбокс, бокс. Дани е един от едно от лицата на съвременните бойни спортове в България. Той има и ММА мачове, но така в последно време се квалифицира в кикбокса, има големи успехи на международно ниво и един от най-успешните български състезатели. В интерес на истината, между другото, по мое време, сега UFC доста напреднаха в маркетинга, в организацията, в популяризирането на организацията и на техните евенти, но по мое време като че ли конкуренцията беше доста по-жестока, защото в категорията, в която аз се състезавах, до 93 кг, имаше 15 бойци, които може, всеки един от тях можеше да бъде световен шампион. Няма ясно изразен доминатор, нали? Да, в момента световният шампион в тази категория, Блахович, поляка, по мое време го нямаше в 15-ката. А в момента е световен шампион и победи световния шампион и в долната категория. Той размаза Адесаня. Адесаня, да.
Но тогава по това време го нямаше в 15-ката. Тогава доминираше Джон Джонс, имахме Мачида, имахме Райан Бъдър, имахме Тиаго Силва. Витор Белфорд, Тиаго Силва, Фил Дейвис, много, много бойци, които всеки един от тях можеше да бъде световен шампион. И ти там. И аз. Сред. Колко скромно. Да, бе, това е ясно. Хубавото е, че нали, успях да... Българските фенове доста време, доста дълго време очакваха. Преди мен трябва да кажем, че Данчо Радев беше първия българин, който се състезаваше там. За съжаление не можа да изигра два матча, но не можа да постигне победа. И българските фенове на ММА доста дълго време очакваха българска победа там. И този матч, който виждаме на екрана, наистина благодаря на Бога, че ми даде възможност да участвам първо на такъв голям ивент, защото това, което виждаме, първата българска победа реално се осъществи в меката на ММА, там откъдето е произлязал този спорт, Рио де Жанейро, Бразилия. И специално на този ивент UFC така бяха организирали срещите, че имаше 12 битки, като във всяка една от битките участваше бразилец срещу представител на останалата част от света. Да. Американци, англичани, нали, всеки и един българин. Във всичките в 11 от 12 битки бразилците победиха. Единственият чужденец, който не беше бразилец, който успя да победи тази вечер там, си, да. Бях аз. Мисля, че сега аз, понеже съм християнин, не обичам думата горд, но пак казвам благодаря на Господ, че в Бразилия, в Рио де Жанейро, пред 17 000 бразилци, знаем, че те са фанатици, когато става въпрос за спорт и за религия, успях да победя един доста сериозен боец, който по това време беше в ранглиста номер 4 по най-много нанесени тежки удари на своя опонент. Страйкър. Един страйкър, който в същото време беше и мисля, че черен колан по жужицу, ако не греша. Много вече станаха опонентите. Но доста сериозен боец, доста сериозна визитка имаше до този момент. И сред букмейкерите, макар че до онзи момент аз нямах загуба, бях 11 победи, 0 загуби, все пак той беше от по-дълго време в UFC. Това е в предишните ти срещи в ММА и преди да попишеш в UFC. Да, аз съм играл в Япония, в двете най-големи организации там. Побеждал съм световен шампион на UFC, Кевин Ранделман, Бог да го прости, той почина, за съжаление. И букмейкерите в този момент даваха по-големи шансове на Луис Кен за победа. Но се радвам така, че успях да преодолея един наистина сериозен противник. Как се става боец на UFC? Вие ли търсите веригата и франчайзи Дейна Уайт или който да било там с ваши презентации, или човек си върши работата и чака той да бъде потърсен? При теб специално как се случи? UFC са номер едно поради много причини. Една от тях е, че за всяко едно действие, което трябва да се случи там, има определен човек, който отговаря да се свърши това нещо. Така е и с подбора на бойците. Колкото и да ги търсиш, ако нямаш нужните качества, ако нямаш нужната визитка назад, ако не си побеждал сериозни бойци, защото има бойци, които имат статистика 20 победи с една загуба, но реално не са играли срещу сериозни опоненти. Да. Това абсолютно не представлява интерес. Да, не е интерес за UFC. Те търсят атрактивни бойци. Бойци, които обичат и които могат, които имат нужните качества и инструменти и подготовка да приключват мачовете си преди да изтече. Да не се дебнат пет рунди. Цялото време, да. Защото това харесват феновете. Да. Феновете искат да има атракция, да има динамика в боя, да има напрежение, дори малко кръв.
Случва се често. Да, и аз бях така побеждавал доста сериозни бойци в Япония, преди да подпиша с UFC. И в един момент те се свързаха с мене. И моя менеджер тогава по това време помогна. Те се свързаха с вас. Разбира се, да. И просто беше въпрос на време. Аз при това, освен че ги победих тези сериозни бойци, както казах, бивш световен шампион на UFC, Кевин Рандълман, аз ги побеждавах и така атрактивно. Побеждавах ги, повечето от тях побеждавах преди да изтече крайното време и UFC. Съвсем беше въпрос на време. Бонуси за най-атрактивен матч на вечерта, доколкото знам. В UFC, да. Да. Имам такъв бонус. Виж как изглежда към днешна дата това. Като видиш къде стигна цялата организация и като си помислиш, че е имало български боец там, да вземе бонуса. Тогава бонусите се даваха за по-различен критерий, сега ги дават за изпълнение на вечерта. Може да не е бил толкова атрактивен бой, обаче си направил нещо красиво. Някаква комбинация. По време на него, да. Докато тогава се даваха за нокаут на вечерта и за най-добра, най-атрактивна среща на вечерта. Да. И това е още едно нещо, от което, нали, се радвам, че успях да го постигна. Не толкова като парична награда, колкото оставаш в историята като, нали, българин все пак. От опита ти там, защото говориш с една известна скромност и смирение, от опита ти там, какво е отношението ти към закачките преди матч? Много хора първо казват, ама ние едва ли не очакваме от бойците преди матч, нали, вика, ще изкорма, ще обеса, ще извада червата, нали? Казват, това е част от шоуто. От друга страна, вчера слушах Дерек Люис и каза, за последния, който го рекалтирал, вика, малко го бих, вика, много говори това копеленци. Те му казват, водещи му казва, добре, няма, и за шоуто и за това. Той вика, а не, няма шоу, вика. Ти на мой гръб няма продаваш билети, вика, шоу го приемам лично, вика, ще влезе вътре, ще отрепя, вика. През мене, вика, билети няма си продаваш, ще внимаваш, какво приказваш. Ема те тия билети, част от печалбата отива за тях, но моето мнение... Ясно, ама всеки казва, нали, аз го правя, за да продавам билети, не е лично, абе, как да не е лично са, то има някаква граница на... Така, директ часове всеки път. Моето мнение по този въпрос, и аз винаги съм се отнасял с огромен респект към опонентите, с които съм се състезавал. Никога не съм изпадал в някакви нападки, личностни или някакви обиди, защото аз приемам боеца, срещу който се изправям, като себе си. Той също като мене полага ежедневно труд в залата, има своето семейство, има своите фенове, хората, които го харесват. И ако аз направя нещо срещу него, това е едно да го направя срещу себе си, да си плюя на моя труд, на моите фенове, на моето семейство. Той излиза да победи, както аз излизам да победя. Той не иска нищо повече от това, което аз искам, така че няма как да тръгна в такива... Това са щуроти, ще убиеш, ще размажа. Покажи, че си по-добър. Покажи, че си по-добър в клетката, защото сме виждали много хора, които говорят, и след това, когато трябва да действат, резултатът е плачевен за тях. Хората казват, ама то защо, те едва ли не очакват атракция, там бутат се нещо, разтават. Аз не знам. Ето, виждаме в последно време една от най-големите ости в ММА. И един от най-големите бойци, разбира се, Конър Макгрегор, че претърпя някакъв катарзис. А да, това беше много добри. Последните един-два матча се така доста смирен, доста... Респект, успех. Уважителен, да. Не знам дали защото го бият. обаче... Абе, не е случайно, мое. Според мен, когато пред цял свят те налага Хабиб и докато те бие вътре, вика, аре да говорим сега, защото той това е друго млад и му вика, let's talk now, нали, заради преступление. Точно така, затова говоря, че... Може би те кара да преосмислиш така... Затова говоря, че няма значение какво си казал преди срещата, важно е какво си показал в клетката, на кой ще вдигнат ръката накрая. Защото ти... Всъщност това е, нали, всеки един от тия състезатели, задачата му е да му вдигнат ръката, когато чуят последния гонг. Интересната история с втората ти среща, където се оказва, че си се бил с човек, който използва забранени препарати.
самия ми престой в UFC беше интересен доста, защо? Защото два пъти моят дебют се осъществи от третия път. Аз реално преди този матч два пъти ми беше отлаган дебюта. Първо заради моя контузия и то доста тежка, скъсах задна кръстна връзка. И ще кажа нещо, което много малко хора знаят в момента. Че всичките си, без последния матч, останалите си 4 матча в UFC ги изиграх с скъсана кръстна задна връзка. Знаейки, диагностициран. Знаейки, да. Какво ти казват лекарите на твоя отговорност? Значи 10 дни, никой не може да това, като за момента с ваксините, никой не може да задължи. Казват ти какво е правило, но ти си взимаш решение. Но 10 дни след като подписах с UFC, отидох, аз не бях, значи UFC провеждат съзнанията си в клетка. Аз до този момент не бях виждал клетка на живо. Какво ринг? Само по телевизията. В Япония в ринг? На ринг ли? Да, всички матчове, които бях играл до този момент, включително и в Япония, бяха в ринг. То в България тогава нямаше клетки. И аз подписвам с UFC, след 2 месеца имам матч в UFC, в клетка, аз не съм виждал клетка на живо. То пак има техника там, как се държиш, как се бъдеш. Много е различно, и борбата, и изправянето, и въобще много техниката е много по-различна, отколкото в ринга. И взехме решение с моя щаб да отида на подготовка в Лондон. Там в един от, може би, най-силните клубове в Великобритания. И за съжаление, още на първата тренировка там се получи контузията. Прибрах се с патерици. Доста дълго време направих ядрено-магнитен резонанс. Казаха ми, че скъсана задна връзка. Но това, което ми казаха лекарите, всъщност, че първо в България няма кой да направи такава операция, защото това е много рядко срещана контузия от 100 операции на коляно. Една е такава и то в България няма кой да ги прави. Се прави да. Консултирах се с един от най-добрите специалисти на колена, доктор Василев. Той ми каза, тук няма кой да ти направи. Може някой да се наеме, но няма да бъде специалист. Отидох в чужбина, говорих с един от най-добрите лекари, но той не ми даде гаранция. Аз искам, попитах го, ще мога ли да се състезавам след тази операция. Той каже, ще направим така, че да можеш да ходиш, да се чувстваш добре, но гаранция, че ще бъдеш същия, който си бил, няма. И взех решение да си взема така известно време почивка, да видя как ще реагира коляното и да пробвам така да се състезавам. И така един месец починах, почнах да тренирам полека-лека и тези матчове. Това е последният матч, който загубих. Преди този матч вече не можех да ходя. Стигна се до там, аз изиграх 4 матча в UFC, стигна се до там, че да не мога да ходя. Не да тренираш на ринга преди. Не да тренирам. Обезболяваш ти? Не, сега ще така. Не да тренирам, а да не мога да ходя. И вече взех решение, че трябва да се оперирам. Да. И две години, доктора ми каза една, а те всъщност бяха 2 години. Преди този матч 2 години не бях играл и 1 година не бях тренирал. Изиграх най-слабия си матч в кариерата и след него взех решение, че трябва да прекратя, че е дошло време да спра със състезанията. Защо? Заради контузията, заради времето, което ти изяла? Времето, което изгубих. През това време другите се развиват. През това време, да, конкуренцията се развива, играят редовно. Това е много важно. Много е важно за един състезател да не отсъства дълго време от състезанията. Тренировката в залата и състезателната атмосфера не са същите. Колкото и да тренираш, в каквато и добра форма да се чувстваш. Залата си с приятели, с познати. Тренировка няма кой да ти... И то адреналин на залата. Няма кой да ти даде този... Това съпротивление, тази жега, дет се вика на тренировка. Адреналина пред публика е съвсем... Адреналина. Ти стартираш, както казва моят треньор, ако на тренировка стартираш спаринга с пулс 80, там го стартираш 130. Така че съвсем различно е наистина. И времето, което изгубих
възстановявайки се след операцията, а и коляното не е също, никакъв случай няма как да бъде също. Все пак 5 часа и половина операция, след един месец се наложи втора интервенция за до изчистване на някакви неща там. Взеха ми от другото коляно някакви части. Тъкани, такива. Не знам точно какво, да сложат от здравото на болното. И не бях същия и прецених, че това, което съм направил, не е малко, но живота не спира до там. С свършване на състезанията не свършва живота. Прецених, че този опит, тези контакти и въобще цялата този дълъг път, който извървях като състезател, като аз бях едновременно и председател на два клуба, 15 години, като ръководител на клубове, мога да го прехвърля и да го предам на момчетата, които вървят по моите стъпки. И затова основахме и федерацията. Да. Основахме я с 7 клуба 2014 година. В момента са 27. Във всеки един областен град имаме клуб. Супер. Тренират хиляди деца. И не само деца, нали? Хиляди трениращи имаме в нашите клубове, като няколко сотен са състезатели от тях. Най-малките са ни 10-11 годишни. Мисля, че това е да дадеш шанс на такива деца, да малки да мечтаят, да им дадеш мечти в живота, не е по-малка радост от това да ти дигнат ръката на някои състезание. Дава ти идентично удовлетворение. Като видиш пълна зала с деца, които заради вас са дошли там. Пълна зала с деца и като видиш блясъка в очите им, когато печелят медали, когато печелят европейски световни титли. Миналата година беше нулева в ММА. Знаем защо, но предната година за пръв път Световната федерация проведоха световно първенство за под 18 годишни. И имахме двама световни шампиони, един до 16 години, един до 18. И да видиш радостта на тия деца, да видиш техните родители как се радват, да видиш след това като се приберат на летището, как ги посрещат в клуба им, как ги посрещат, как покрай тях се мотивират други деца, влизат в залата да тренират. Това е безценно. Очакваше ли преди години, че такава доминация ще осъществи ММА върху всички бойни спортове? Защото вече до такава степен UFC се превърна в маркетингов феномен и в продукт, шоу продукт, телевизионен продукт, спортен продукт, че всички казват, да, много добър кикбоксер си, ама като отидеш и там се докажеш тогава. Очакванията са, че това е върха, абсолютния връх и добър борец, добър кикбоксер, добър джудист, добър самбис, там е истината и там трябва да се докажеш. Това е върха. Очакваше ли преди да се стигне до такава доминация на ММА в света на бойните спорта, когато ти се захвана? Това е съвсем естествено. Съвсем естествено развитие на бойните спортове, но... Не те изненадва, да кажем. Не ме изненадва мене лично, защото аз не случайно съм поел по този път, гледайки напред, но всеки боен спорт си има своята философия и много от хората, които тренират карате, тайкондо, те си гледат като... Примерно ММА го гледат като някакъв друг вид, нещо, което не е достойно за тях, нещо, което не е свързано с тяхната философия. И затова в момента имаме и така някои разправи, защото аз съм част от Световната федерация също. Предприети са доста стъпки, за да влезем в Олимпийските игри още 2028 година. Не знам заради този COVID, дали няма да се отложат за 34-та. Трябва да имаме кои Олимпийски игри? За 32-та. Ти от 20-та ги влачим още. Ами 28-та, защото, както знаем, за да се вдигне нивото на UFC и сред феновете и при бойците, огромна заслуга на това е на UFC вече. Нали? Да. Стана ясно. А пък 28-та година Олимпийските игри са в Лос-Анджелес. И
Всяка страна домакин на Олимпийски игри има право на 4 спорта, които да влязат като демонстрационни. Да промотира. Да. И в Америка този спорт има огромно лоби. До миналата година дори президента на щатите беше един от върлите фенове на ММА. За разлика от новия. Новия, той не е играл физически. Новия на нищо не е фен. Но 28-ма година е така идеята на, и се върви доста сериозно по този път. С Лада, въобще с всички нужни неща. 28-ма да влезе UFC като демонстрационен спорт на Олимпийските игри. Така че, но въпреки това срещаме доста спънки от... конкурентни спортове. Да, от конкурентни спортове, защото те не знам защо, дали не се страхуват, че ще останат с по-малко състезатели, дали има някаква причина, да, някакъв... Да, и по-малко уплах. Публика, и по-малко интерес, да. Но така. Това е... Но казвам... Ще кажа защо не се очудвам, защото Олимпийските игри са бизнес. Защо не се очудвам, че ще влязат? Ако не 28-32. Олимпийските игри преди всичко са бизнес. Телевизионни права, билети, да. Така натък. Когато там, има толкова там публика, се търси толкова интерес, звезди, търси се пълна зала, да, търси се телевизии да плащат. Когато е празна залата, да не казвам сега спортове, но има много спортове, които само състезатели и родители там, примерно, в залата. Тези спортове съвсем естествено да отпаднат от програмата на Олимпийските игри и да се търсят допълнителни спортове, които да повишат интереса. Още повече, много години минаха вече, много се наложиха правилата, много е ясен правилник, чисти са правилата, съдята спира боя в секундата, в която състезателя не е способен да се защитава, пази се здравето на състезателя. Всичко вече е много ясно. Преди едно време, в България тук като започнаха първите ММА срещи да се организират, помниш, най-кула имаше там такива, всеки мъчиха се нещо, Пепи Лашев правеше, кой ли не, и ти са излизат по такъв регламент, по такъв регламент, ама сега ще се удрят ли, няма ли да се удрят, ама може ли да се свалят, не може ли, докато успеха на UFC, всичката продукция, която бълва, вече направи нещата пределно ясни. С Пепи Лашев сме правилата, спорили, приятели сме големи, но сме спорили по този въпрос, че това е спорт, ММА е спорт и неговото место не е в дискотеките, не е в заведенията, а в спортните зали. Имаше някакво идиотско очарование цялата тази история. И аз бях така малко нескромно ще прозвучи, но бях първият човек в България, който организира ММА състезания в зала. До 2006 година, април месец. До този момент Пепи Лашев ги правеше в Найклуба, в Мултиплейс, в Слънчев бряг, но 2006 година, 8 април, първото състезание по ММА в България, в зала го направих аз в Велико Търново, в Двореца на спорта. Залата пръщеше, 2000 вътре, 2000 отвънка не можеха да влязат. Не мога влезат. Да. И това показа, че мястото на този спорт, нали, съвсем вече естествено се организира вече и федерацията, въведоха се правила, но това, което казваш ти с ясните правила, с ясните, нали, с поставяне на безопасността на състезателите на първо место, това не е заслуга на UFC вече, трябва да бъдем коректни, а това е заслуга на Световната аматьорска федерация IMAF, на която член е и Българската федерация по ММА, защото вече, когато говорим за аматьорски спорт, като говорим за Олимпийски игри, трябва да кажем, че там ще влезе аматьорски ММА, а не нали, UFC и подобни професионални битки. Световната федерация IMAF, International MMA Federation, въведе тези ясни правила за безопасност с първите състезания дори бяха с каски, с по-дебели, по-дебели ръкавици, протектори на краката, с по-малко време траяне на рундовете. По-ясно разписани правила, в кои моменти реферите могат да спират състезанията, дори на някой да му се струва това, че рано спряна тази среща. Различни критерии, по които страничните съдии да оценяват представянето на бойците. Нали? Това са все неща, които правят аматьорския ММА по-безопасен, по-достъпен за малки деца, както казах, 10-11 годишни са най-малките, които тренират. Състезанията за най-малките са ни за 12-13 годишни. Слава Богу, до сега нямаме вече 6-та година, нямаме контузено дете, нямаме
някаква травма, която да е станала по време на тренировки и състезания. Така че това е заслуга на Световната федерация да бъде по-безопасен спорта и на съответно на страните членки, които членуват както Българска федерация в това, защото трябва да спазваме правилата, които разписва Световната федерация. Изключва ли евентуалното влизане на ММА в олимпийски спортове участието там на професионалисти? Да речем, багът ще може да се бие за България, защото в тениса професионалистите играят на олимпиада, в баскетбола... Багата тогава ще е на доста годинки. Така е думата. Така не, е думата. Разбрах, въпросът е, че на аматьорските състезания, организирани от Световната федерация и съответно от страните членки, които участват в нея, право на участие имат състезатели, които имат само аматьорски срещи. Ако ти имаш дори една професионална среща, не можеш да участваш на такива състезания. Така че и на олимпиадата ще могат да участват само поне към този момент. Не знам сега. Бокса виждаме, че промениха някои от техните правила. Опитват се да се нагаждат според пазара, да бъдат по-атрактивни. Тениса, баскетбола, голфа стана олимпийски спорт. Между другото, аз понеже поиграевам, така интересувам се. Той тръгна, много куцо тръгна голф, страшен кръг, защото голф игрище, знаеш какво представлява, нали, трева, вода, влага и така нататък, а тогава беше тая дьощина в Рио с Зика, вируса с комарите, и те няколко професионалисти отказаха участие на първите в историята олимпийски игри по голф, заради Зика вирус, това е юхапене комар. Ама не толкова, ще хапе някъде комар, ще е на голф игрището, бъде сигурен, съм мисля, да, страшно. Но лично моето мнение е, че олимпийския ММА трябва да бъде чист, да бъде единствено за аматьори. Защото има достатъчно други организации за професионални бойци. UFC, Bellator, в Америка са сигурно 50, във всяка една страна от света всеки може да си регистрира на организация, да си провежда професионални състезания, така че има достатъчно места, където професионалистите могат да се изявяват. Но не можем да изправим сега, не е редно да изправим шампион от UFC срещу някой аматьор, който е стартирал преди една година да тренираме. Така че лично моето мнение и към момента това са нагласите на ръководството на Световната федерация и в комисиите, с които работиме там, да си остане само за аматьори. Олимпийски ММА. Харесва ли ти какво представлява UFC днес? Имаш ли някакви забележки или нещо, което не ти харесва? Не ми харесва, че няма публика и че по-малко състезания, но това е навсякъде. Да. Иначе не ми харесва, че поради тези причини, поради създадени от COVID, прекратиха бойци в последно време договорите на много от легендарните бойци, примерно на Дос Сантос, на Оварим. Оварим, да. Последно. Но това е оправдано. Няма как. UFC е частна организация, бизнес организация, която освен атрактивни битки, трябва да има и, нали, някакъв плюс бюджета. И съвсем нормално е да се мисли как, и особено в такива трудни времена за бизнеса, как да бъдат ограничени разходите. Това не ми харесва, но че всичко останало, ето виждаме по моя време, примерно, нямаше в България как да се гледа UFC. Трябваше да по интернет да крадеш от някъде линкове. Линкове намериш, да, докато вече във всяка една държава са достъпни, всеки един, който се интересува от този спорт, може да си пусне телевизията, да си ги гледа и на запис, и на директно, на каквото си пожелая. И това допринася също за популяризирането. Това помага и на, съответно, и на федерациите по държавите да си привличат повече... Да те върна пак към втората ти среща и когато преди два месеца видяхме Адесаня срещу Пауло Коста и ми каже, че Пауло Коста е проверен за допинг и е чист, извинявай, ама лично аз... Ами има много... Съм доста скептичен. Нали? Има много момчета, които... Той направо го обиждаше, ама да сега на балон го обиждаше. И като надут балон, той... Смисъл... Извинявай, с този допинг контрол, братко. Има много момчета, които изглеждат така доста внушително. Ама това не е само изглеждало. Той е светнал после.
Да, обаче и на мен са ми казвали, че защото аз тогава бях в доста добра форма и на мен са ми казвали, че нещо съм съмнителен. Обаче там няма как да... Много трудно, невъзможно, айде, да си кажем директно, невъзможно е да изложиш... Ето, невъзможно е да изложиш допинга там, допинг тест. Взимат се проби преди мача, след мача, веднага. Някои от бойците ги проверяват по време на подготовката. Виждаме, че най-големите им звезди, като Джон Джонс, като го хванат, няма пушка. Да. Така че не искам да вярвам, че има някаква така привилегировани бойци, да кажем. Просто някои се раждат с по-така добре изглеждащо тяло, но това не означава, че им дава някакво предимство. Боя е такъв спорт, че няма значение как изглеждаш. Важното е какво можеш. Той Дани това вика. Ще я вика на зуби се оди ги наби, като е толкова лесно вика. Не, така е, той иначе ако, не, ако ставиш, беше така, културистите щяха да са шампиони в UFC. И не само те. Но няма. В Япония беше друго. В Япония сме виждали така доста по-различно изглеждащи бойци, които се състезават. Изглежда по съвсем различен начин, когато се състезава в UFC и когато се състезава в Япония. Един и същ човек. Макар, че там имаше тестове, но не беше такъв толкова стриктен контрол, колкото в UFC. А и знаем, там атлетически комисии във всеки един щат има, които са независими от организацията. Е, да. Там щат по щат е различно законодателство и всеки щат сам си гледа. Да. Те могат и там да UFC, без да ги интересува, да. USADA и така. Япония, примерно, организацията си организира тези, самия промоутър си организира тези тестове. Докато в Америка ти ги прави щатната атлетическа комисия. И там UFC няма влияние. Няма влияние, да. Щат за щат. Има ли си проблем с категориите тогава? Влизането в категория, спазването на категория, държането на килограми? Не съм имал. Аз, може би, това е една от най-големите грешки, които съм допуснал в моята кариера, че аз се тежах нормално 92-93 кг и състезах в категория 93, а всички опоненти, срещу които се изправях, тежаха по 105 и сваляха по 12-13 кг. Сваля за кантара и кантара, на следващия ден пак само, 5 кг. Да, при нас между кантара и битката има 30 часа за възстановяване. Това на другия ден 5-6 кг отгоре поне. Същите килограми, които е бил преди да свали, си ги възстановява. Аз даже съм показвал на един... То става несъразмерно, малко. И какво кажеш, грешка, че не си опитал да се състезаваш по-ниска? Грешката е, че не свалях в по-долната категория да се състезавам там. Това го оценявам сега като... го отбелязвам като грешка. Но пък сега ти спестил от турмоза, от свалянето на килограми, от умората, от обезводняването, от лишенията. И от някоя друга победа, сигурно. Не е лишило. Така погледнато. Защото... Толкова ли е голяма разлика? Когато... Излезеш нещо 10 кг по-лег? Ами, когато спортните качества са изравнени, всичко има значение. 10-12 кг е голяма разлика. Ако се състезаваш с някой по-на така ниско ниво от твоите умения, ще компенсираш с техника. Обаче при изравнени възможности килограмите вече няма как да не оказват влияние. Те затова в нашия спорт са през 7-8, но има спортове като в бокса, като в борбата са през 4-5, през 3 кг дори категориите. Защото всеки 1 кг при изравнени възможности си оказва влияние. Да, предимство. Да. Гледаме ги в тежката там. Те са над 126. Мисля, там вече... Нали, колкото по-тежък става човека, процентното съотношение 1 кг не е един и същ на при 120 и при 50 кг. Да, то процентно няма нищо. Да. Затова там вече по-голям диапазон, в който могат да влязат от 93 до 120. Но рядко ще видим дори в тежката някой да тежи под 105, под 110 кг.
от успешните бойци. Даже тези, които са сред първите в класацията, са около крайния 115-120, горната граница. UFC се доминира изцяло, не изцяло, но в голяма степен се доминира в момента от борци, от хора с твоя бекграунд, които през борбата са влезли в смесените бойни изкуства. В тежката обаче не е така. Там са някакви удрячи, които случайно са попаднали изобщо в бойните изкуства. Въобще почти никакви знания нямат за граплинг, за бразилско жилжицо, за борба, изобщо за игра на земя. Излизат кой халоса другия и всички случва. Еми те и Ганър, и Дерик Люис и това, да, те така и също мача. С правата опата, кот сте. Да, да. Еми, в момента, аз не случайно споменах и малко по-рано, че конкуренцията в, да кажем, от 77 кг нагоре е доста не е същата, каквато беше преди време. Ето ти каза за тежката категория. Еми, ако сравниме сегашната тежка с тежката преди 10 години, смятам, че много от бойците нямаше да намерят въобще място там в UFC. А не изглежда така, защото сега ги надуват много социални мрежи, клипове, YouTube, Instagram. Е, това е работата на UFC вече. Каква звезда? Каква звезда? Да, от спорта гледна точка, май не е точно така. Да направи звезда от... И както казва един приятел, получи се много добра среща между слаби бойци. Страхотно шоу. Понеже възможностите са изравнени, няма значение, че са посредствени бойците, възможностите са изравнени и се получават така интересни да срещи, както казваш, правата опата, думне го, той заспи и ха-ха-ха, голямо шоу стана. Залата възхитена. Обаче, то в момента, да, виждаме възхитен, не залата. Технически, че доста от бойците отстъпват, както и ти спомена, на земята легне като все едно е на слънчев брег. Нищо не знаят какво правят. Не знаят какво да правят на земята. И в борбата дори, като изключиме Даниел Курмие, много малко хора могат така да се борят добре, да удрят добре и да бъдат комплексни бойци. Хеви се, худо е. Не, от тежката говоря. От тежката няма. Да бъде комплексен. От тежката няма. Иначе надолу като погледнеш, нали, не, се худо има. Хабиб, там, да, да, да. В леките, къде, аз не случайно как, до 77 кг. Моя грешка. Да, да, в тежката не. Нивото е високо, но в тежката няма, липсват комплексните бойци. Нали? Само отречите. Ми отрече, но хората им важното да е атрактивно. Просто той в последно време знаем, че в бокса имаше така един доста дълъг период, в който липсваха сериозни боксери в тежка категория. Или като след ерата Холифилд, Тайсън, Ленокс, Луис. Те казват скуката Кличкота. Кличко мачкаше и нищо не излиза долу. Сега виждаме, че се поуправиха нещата. Съвсем различно е. И в момента тежката категория в UFC претърпява някаква криза, която ще бъде преодоляна след известно време. Казват, ти ще кажеш така ли или не, че наличието на UFC, това, че генерира такъв голям финансов ресурс и че възможно през спортове по принцип аматьорски, като борба, самбо, джудо и така нататък, да стигнеш до там и да изкараш истински пари, започва в последните години сериозно да пълни залите и на други спортове. Събужда интереса пак към борбата, пак интереса към джудо, пак интереса към самбо, заради смесените бойни изкуства и като начин, като първа стъпка да построиш базата, с която да вървиш напред, ако човек има стремеж и амбиции да се развива. Бойците, Световната федерация, аматьорската, обаче дава една много добра възможност на младите състезатели да започнат да тренират ММА от най-ранна възраст. Това, което по мое време го нямаше. По мое време аз на 24 години за първ път чух за ММА и гледахме едни дискове, ги носеха от чужбина. Добре, че не бяха видеокасетки, все пак малко дискове. Пускахме, събирахме се там в един приятел и зяпаме да научим нещо.
Световната федерация дава възможност на младите бойци да започнат директно от с ММА да се занимават. Но това пък UFC и този шум, който се вдига и в медии, и в и сред феновете, даде възможност на останалите федерации по отделните спортове да помислят как да бъдат по-атрактивни за техните си фенове, за техните си състезатели, как да организират по-атрактивно състезанията, които правят. Вече виждаме на състезания по борба, че излизат с представяне, излизат с осветление. Това едно време беше немислимо. Да излезе на състезания по борба с осветление, с музика, с представяне, с водещ. UFC просто научи всяка една от останалите федерации. Показва им как се прави. Как се прави. Да, е това. Това е супер. Но интереса... И затова те не трябва да се сърдят. А интереса към спортовете и към залите казват, че се повишава интереса към борбата заради... Повишава се, защото... Не само бившите републики, а и тук, да, и в щатите, изобщо в щатите казват, че много хора вече се интересуват деца, подрастващи от тренировки по борба заради... Гледайки UFC, ММА, да, виждайки бекграунда на шампионите, на най-добрите бойци, те знаят, че борбата ще им помогне. Борбата ще им помогне да стигнат до там. Но наистина е, сега аз бих препоръчал на едно 7-8 годишно дете първо да влезе в залата по борба. Нали? Той може да стартира директно с ММА, но това, което ще го научат в борбата, в залата по борба, това, което ще придобие като опит по време на стезанията по борба, много малко треньори в ММА могат да му дадат. Нали? Те затова в ММА има отделни треньори. На един състезател, един състезател си има треньор по борба, един за грапинг, друг треньор по граплинг, треньор в стойка, но за да може да си развие всяка една от тези дисциплини, нали, максимално добре. Но ако ходиш на стезания по борба, естествено, че това ще бъде най-добрият начин да си развиеш борбата и да станеш добър борец после в ММА. Това ще трябва да питам, какво значи тренировка по ММА? Идва някой като мене, който никога не е тренирал ММА и бойни спортове в този вид, ходя като дете на карате малко в квартала. Не беше лошо, с удоволствие ходяхме. Но ми идва някой и почва да тренира директно ММА. Какво представлява една тренировка по ММА? Защото сам каза и всеки знае, който се интересува, че това е съвкупност страшно много различни неща. Как ги събирате в една тренировка? То затова е един от ММА, един от най-трудните спортове въобще в спортния свят, защото ако искаш да бъдеш успешен състезател, микс от много спорта, трябва да владееш всеки един от стиловете на максимално добро ниво. И затова то си има седмична програма или месечна, или цикъл, който зависи спрямо някаква конкретна среща, но се провеждат отделни тренировки. Да кажем, днеска сутринта ще тренираме борба, след обяд ще тренираме стойка, да, или пък ще ги обединиме сутринта, след обяд ще правим физическа, но за да бъдеш шампион, да бъдеш добър състезател, трябва да обръщаш еднакво внимание на всеки един от бойните спортове. Както казахме преди малко, не може да тренираш само стойка, на земята да те няма никакъв, защото рано или късно ще грабне един на земята и те вържа на бъза. Имах един тренер по борба, като съборят някой по гръб и където направи на майка си фатката това. Легна. Така че трябва да максимално добре да владееш всеки един от спортовете, за да бъдеш успешен на ММА боец. Но трудно се компресира всичко в една тренировка. По-скоро във времето се търси обем. Тренировка по борба, тренировка по страйк. Да, не можеш за кратко време. Аз не знам за един час как ще научиш ММА. Не можеш за кратко време да научиш да станеш добър боец. Затова някои стартират с загуби, затова много от бойците. Успешните бойци, първите им битки са загуби. Да вземем един на Десания, той също има загуби назад в кариерата. Кикбокса, да. Андерсън Силва. Да. Има такива смешни загуби в ММА.
в Япония, ама фанеш един от улицата, няма да загуби по този начин. Едно японче му скочи в краката, от стойка както са, с ножица го събори. Както се прави драмата, скочи му и го събори с крака и го заключи за секунди. И, нали, ако го види, ако му гледаш този мач само, си кажеш какъв е това, ще го изгониш от залата. Няма да... Обаче, човека стана един от най-добрите бойци в света за всички времена. Просто история, някой... Историята. Да. Просто трябва да бъдеш постоянен. Както във всяко едно нещо, за да бъдеш добър, да постигнеш успех, и трябва да бъдеш постоянен. Дали не можеш да разчиташ на бърз успех. Какво представлява физическата подготовка на един ММА боец? Тренира ли се с тежести, не се ли тренира с тежести, издържливост ли се търси, взривност, сила, силата е изключително важна във всяка една ситуация. Сила се изгражда с тренировки с тежести, с малко повторения, те пък са противопоказни, защото многото, някаква степен отдървят мускулатурата. Многото мускули, големите мускули, големите мускули пречат в нашия спорт и във всеки един боен спорт. ММА е бягане на дълги разстояния, не е спринт. Ти можеш да си много силен, само че ще вдигнеш един път, ще го тупнеш, ама мачът продължава, няма да свърши. Ако се изправи, ако се изправи, ти вече си финиширал. Ти вече не може да... Дай, свърших бензина. Да. И затова мускула трябва да бъде качествен, трябва да бъде издържлив, трябва да се тренира с много повторения и по възможност, аз на всички наши състезатели им казвам, някои така не слушат, обичат щангите после на лятно време на плажа. Обаче аз им казвам, трябва да изберете, искате да бъдете състезатели или да бъдете позиори. Предпочитам и моя начин на подготовка е без тежести. Силата, физическата сила и въобще кондицията да се изгражда без тежести. По-добре да вдигнеш един жив човек 10 пъти, отколкото една штанга 10 пъти. Защото човека мърда, шава, нали, много по-близко е до реалната ситуация на стезание. Ти в клетката няма да дигаш штанга. Ще трябва да дигнеш до тебе, да го махнеш, да не те отрепе. Да. И затова най-добрата... Иван Абаджиев го е казал преди много години. Штангиста да дига штанги, лекоатлета да бега, бореца да се бори на тепиха. Това, което правиш на стезание, това трябва да правиш по време на подготовка. Същото, едно към едно, преди време тук с Момчил Милев си говорихме за функционални тренировки, връзката ни с бодибилдинга и подготовката, функционалната за отделните спортове, и той каза, аз още не мога да проумея, защо примерно един тенисист го кара да тича кросове или да бяга един час. Всички спортисти бягат. Той има да направи 10 крачки бързо насам, 5 крачки бързо насам и после 3 крачки бързо напред. Ами тренирай това. Къде си хукнал? Маратонец ли ще ставаш? Нали? Смисъл. Той каза също, което каза, ти готви се за конкретния спорт, с конкретното натоварване, което ще ти трябва на състезание. При тях е... някои мачове продължават по 5 часа. Гледали сме такива мачове с... при тенисистите. Надал и Джокович на Australian Open финала 6 часа. Те после ги пуснат реалия, Надал не може да стане за награждаването. Да. 6 часа на Australian Open. Така че трябва да правят това, което правят на състезание, но по-дълго време. Хиляди пъти. Кардиото да бъде не тичане на стадиона, бягане с часове. С равно темпо и да си бегаш. А да правиш дълго време това, което правиш на състезание. Да, да. Това е за мен най-важното и най-правилното. Така си тренирате и вашите състезатели. Ами ние имаме, както казах, 27 клуба. Някои от треньорите приемат съвети, но някои имат така собствено мнение спрямо начина, по който да подготвят своите бойци. Много ли варира? Предполагам, че общо взето всичко. Не, мисля, че някаква рамка общо. Така, последно време се възприе тази методика като, от всички като най-правилна. И не случайно резултатите го показват, че наистина по клубовете, по места и в националния отбор се работи правилно, защото вече ние за тия 5-6 години, откакто съществува федерацията, имаме над 300 медала от международни състезания. Говоря за световни, европейски, балкански първенства.
Пет поредни години сме балкански шампион отборно. Във всяка една от различните възрасти сме балкански шампион също. Бяхме станали европейски шампиони отборно, стигали сме до второ място в световната ранглиста. Нали, се успехи, които дават нужното самочувствие и на момчетата, но и показват на треньорите начина, по който да тренират с децата. Те не са деца, не някой, но аз нали, като техен бащица. Така ги възприемаш. Да, но те са така, повечето от тях са зрели мъже, които си имат изградени характери и въобще показват доста възможности. Една от причините толкова много и все повече да ви харесват хората е ясното съзнание, че тук става дума за тренировки и саможертва с идеята човек да се самоусъвършенства, а не с идеята да изкара непременно пари от това, което прави. Което влиза в рязък сблъсък, да речем, с нещото, което представлява българския футбол последните години. Където непрекъснато се говори за някакви ужасяващи милиони трансфери, чудеси и нищо не се случва, няма никакъв живец в цялата тази история. Така че това не е въпрос, просто констатация, че едно от нещата, които много харесвам в тези спортове, всичко, на което момчета се подлагат, че те наистина търсят самоусъвършенстване и сами на себе си докажат, че могат да се по-добри, а не преследват на всяка цена някакъв комерциален елемент. Ако станат успешни и дойде, добре. Да, но не преследват на всяка цена комерциални елементи, това да пръзнуват по дискотеките после по лайф тази списанията да ги снимат с готини причещици. Мене това ме убива. Доста са различни хората, които тренират ММА. Доста са различни. И хората, които играят футбол. Да. При нас мога да кажа, че са малко по-бедни момчета, но хора, които знаят какво искат и в никакъв случай не са лиглювци, а напротив мъжкари, които посрещат всяка една ситуация и в спорта, и въобще в живота с мъжество и с така нужното ниво. Сега при футбола виждаме симулации, като някой не са чукнали по глезенчето, вече се върти, три кълбета ще направи. Ще се чупи врата от кълбета сам. О, велики докато неща. При нас тече кръв от всекъде, той се смее човека от радост. Пусни че кия футболни борец. Да, така че най-важното е, че момчетата знаят какво искат от живота и полагат нужните усилия. Няма да чуеме при тях дума за пари, няма да чуеме, че по време на лагери или по време на подготовката нещо им липсва. Федерацията естествено, че прави нужното и възможно най-доброто да се чувстват добре и да мислят единствено за спорт. Но... Гледай го. Е, добре. Не го е докосна. Но... просто са различни нещата. Аз не знам, особено някакъв вашия спор, като го гледам. А сега послу от UFC... Нещо кръвово. Без нокаутси. Не, примерно повече кръв, къде се радват. Там колкото повече кръв, по-усмихнати. Между другото, аз харесвам футбол. Гледам. Ще се скъса нещо, докато гърчо, симулира. Получава гърчо. Той ще самоконтузи да от мерак да стане. Не, това е гигантско.
Край, умре. Ох, да, май не мога, аз не мога да се съсредоточи, извинявам се. А, да. Ето вчера пристигна, няма да казвам фирми, но пристигна възможно най-добрата екипировка. А, кажи ги, аз видях, че вече качува екипировка. Да, възможно, осигурили сме за нашите момчета и за по време на състезанията и по време на подготовка, възможно най-добрата екипировка, предпазна, която да ръкавици и протектори на краката, която да ги запази, нали, по време на състезанията и по време на тренировките от травми, от така, контузии, които могат да им попречат да се състезават или да ги извадят по-дълго от залата. Правим възможно най-доброто. Възстановяването ние го даваме с пластмасови чашки, осигуряваме, вижда се всичко, което се дава. Нали, прави се възможно най-доброто да се чувстват добре, пълноценно и да мислят всяко. Не може да кажем, че им е осигурено всичко и мислят само за спорт. Те, нали, ситуацията е така крива въобще в целия свят. В аматьорския спорт винаги има и нещо друго, така че... Да, но благодаря на Министерството на младежта и спорта и на министър Красен Кралев, че получаваме разбиране за всички нужди, които имаме като федерация и като и нашите състезатели. Срещаме подкрепа, разбиране и каквото имаме така необходимост, ни се осигурява. Две клишета се бият последните години българското публично пространство. Едното е едно старо, традиционно, че бойните спортове правят хората по-мъдри, по-спокойни, по-благородни, защото има една позиция на осъзнатата сила. Не те изкушава някой пияница да го съдереш от бой на улицата и да му се доказваш. Няма. То за тебе е унизително даже да удариш такъв човек. Другото е ММА-ци. Споменаването на ММА-ци във всякакви видове ситуации. Футболни агитки с ММА-ци. Разправи с ММА-ци. Партийна агитка пълна с ММА-ци. Не знам си кой си изсипал някъде с ММА-ци. Ти си казваш, бе, то откъде ти е такова количество ММА-ци тут? Между другото, аз съм писал мейли, да не кажа тук, че нещо се меше в свободата на словото, защото, нали, се говорят 111-то место. Аз не знам кой ги прави тия класации. Като гледам какво пишат, всеки пише какво си иска, ти си по-запознат, ама както и това, друга тема. Въпросът е... Нека пишат. Писал съм мейли до много редакции на електронни и на всякакви медии, които са написали заглавие, че ММА боец примерно преби баба. Или ММА боец сгази с колата или пребил двама в дискотека. Преглеждайки след такава статия, преглеждайки нашите регистри, сме стигали до заключение, че такова име, такъв боец в федерация не съществува. Това, че той има в някаква зал или някаква стая с увиснал чувал и ръкавици за ММА снимка във Фейсбук, това не го прави ММА-ец. Нали, трябва да разграничиме. Но за медиите някак си много атрактивно звучи ММА. Да сложим заглави ММА боец, нали? Веднага това гарантира по-голяма посещаемост на сайта, по-голямо четене, само че трябва да бъдем коректни към хиляди хора, които се трудят ежедневно, за да популяризират, за да развиват този спорт. Али остави федерацията, мене кучета ме. Ама тия момчета там, които ежедневно са в залата два пъти на ден. Да, никой не иска името, нали, на спорта му да се асоциира само с скандали. Ами колко родители, прочитайки това заглавие, ще спрат децата си да влязат в залата по ММА, защото там сигурно има някакви разбойници, къде ще го направят и мой разбойник. Това са нещата, тия неща трябва да се мислят. Страшни щуроти има и ние между другото сме царе да се самооплюваме и да си досамонагнетяваме нещата, защото най глупост, дето имало расизъм на матча с Англия, пък в агитката имало ММА и Жоро Валентинов тогава. И стана ясно, че няма как такова. Стои там и... Да. И... Нищо. Нищо, но... Добре, и... Аз ще кажа какво стана. Развалиха му договора с Белатор с една щуротия, която измислена измислена от българин, написана, изпратена до английски сайт като донос и публикувана там от някакъв, като да не казвам кой тук в България.
Така че... И от Бокук трябва да си да го направиш това. Развалиха му договора, но чето сега... Оправи се, пак ще го оправим, нали? Ще подпишем едно друго место. Ама това са неща, които не бива да се правят. ММА. Стои си така мирно, с шапчица, гледа си матча. Нали? Ако аз разбирам, ако има някакъв показан знак, ако има някакво движение в тая насока, да. Ама сега да... На някой му се стори, че били нещо чули... Те си дойдоха точно пък, на гласа, точно пък англичаните, точно пък те да не говорят какви за... неща ставаха там по техните да, стадиони. Да, да. И мало е да става. То е мало, ама... Нали за казана с... казана фада с България. Точно е. Точно е. Това са пак човешки съдби, кариери, труд на вятъра. Е... Сега ти кажа на тебе, време пък, ти кажа пък аз друга, защото тия с мен е свързана. На мене ми дадоха виза, аз подписах с UFC, обаче всичките ми мачове са извън щатите. Не ми дадоха виза, когато подписах с тях и по-късно разбрах защо. Твой любимец Цветанов, вътрешен министър по това време, да напише, има кавички на любимец, да не се объркате. Да напише, че 1980 и коя година през комунизма, когато аз съм бил на 6 години, аз съм от Велико Търно. Съм откраднал два телевизора, съм ги носил от Плевен, аз съм бил на 6 години тогава. Два телевизора съм откраднал от Плевен, едновременно съм ги носил. Ти знаеш какви телевизори бяха през комунизма? Аз знам, защото нямаше помръдване. То беше съоръжение. На 6 години съм носил два. И, браво! Да, значи още тогава се е лечал, че стана на мен бърз. И заради такива доноси и още една щуротия подобна на тая, американците ми отказаха виза. И аз подписах с UFC, но реално не може да играеш. Трябваше да отида тогава. Имах от Ранди Кутур, един легендарен да. В UFC, световен шампион в две различни категории, общо 5 пъти световен шампион на UFC. Той ме очакваше да отида в Америка, в неговата зала да се готвя и да се състезавам от неговия клуб. Не може да вземеш виза. Да тренираме заедно и да се готвим. И не успях да взема виза. Един път и аз повече не отидох. Сега имаш ли? То стана. Не искам да ходя там въобще. Аз имам и не съм ходил. Не искам да стъпвам там. Бях поканен от бившите вече собственици на Булсатком. Бях поканен за изстрелването на сателите им. България САД 2016-17. Кандидатствах, даваха ми виза веднага 10 годишна хората да са живи и здрави, но просто понеже няколко пъти смениха датата на изстрелването на този спътник. И аз след третата смяна на датата казах, че вече нямам възможност да отида и не съм ходил. Смениха посланника две или три години след това. Смениха цялото там, може би и консул, и посланник. И те ми звъняха от... Защото UFC предприеха много сериозни, техни адвокати, цели папки изпращаха, нали, с подготвени неща за мене. Кога кацам, къде кацам, какви хонорари ще взимам. Защото сега много хора пращат в Америка, каца в Нью-Йорк се чеше по главата на къде да поеме. Докато аз с... Ти имаш подреден график, дете си вика, нямаш 5 минути свободни. И с конкретни цифри, какви хонорари ще взимам, че ще мога да се издържам там. Нали? Не отивам за помощ и за нещо. Да им ощетявам социалната система. И 2-3 години след това те ми се обаждаха от посолство да ме канят на среща, да ходим там да ми такова, аз им отказах. И неща. Може би като стане 24-та Тръмп отново президент, тогава пак ще говорим. Тогава ще отида. Дано стане. Сега като пътувах... Що те вълнува толкова ти обществени и политически процес? Докато пътувах в колата, нещо ми хрумна в главата и ще го напиша после сигурно във Фейсбук. Байдън се държи със своите опоненти като Байдън от Америка се държи със своите опоненти като Байдън от Мексико.
Едни ги обстрелва, не, едни ги заплашва, други директно ги обстрелва. И имаше още някои неща, ти после го прочетеш, но сега не може да звънеш на президента на Русия и да го заплашваш директно в... Нали. Трябва да има... Не... Сега той не е дипломат от вчера, той не е в политиката от вчера, той е с 50 годишен опит, не може да се държиш по този начин с... Те сега всички ще почнат много да му се възхищават, че едва ли не се показва като много смел. Говорихме преди малко за опонентите в ММА. Да. Ето двама опоненти, да. Само че в политиката това е на Байдън го все едно е Конър Макгрегор, който псува, който обижда своя опонент. Нали? Тук е заложен един много елементарен капан обаче, който мен много ме дразни, че ако кажеш, че така не се прави, значи си путинист, значи защитаваш Путин, значи си... Да, аз не съм путинист, аз никого не защитавам. Искам да, да има мир в света. Не може да обстрелваш Сирия, защото нещо... Нали? И да кажеш на други хора, че са убийци, защото малко присмяват се хърба на щърбел тук. Нека всички на това ниво в политиката, които взимат подобни решения за военни конфликти, за удари по цели и така нататък, смисъл... Не можеш да ни говориш за свобода на словото и да ни учиш на морал, след като знаем как си спечелил изборите и как ако си спечелил, определени медии те обслужват там и... Нали? Ако си ги спечелил. Не, въобще сигурно. Не си, нали? Затова искаха да. Това гласуване по почта, за да стане и тук така работата. Ох, истината е, че насъбра човека някакви гласове, истината е, че короната много попречи, истината е, че Тръмп не схвана заплахата на това гласуване по почта. Той през цялото време спореше срещу самото гласуване по почтата, но те не разгърнаха кампания за гласуване по почтата, никаква републиканци. И всички демократи си даваха гласа по почта. Име, той не е очаквал, че ще гласуват умрели. Да. Ето. О, или като в Детройт 96 на 3 процента. Такива резултати при Сталин е нямало, разбираш. Смисъл, Сталин не е бил 96% на избори. Ако е имало избори въобще тогава, не знам кога е била в Русия системата. Искаха да го въведат и тука. И що, случайно ли? Що те вълнува толкова много тук събитията? Политиката? Не усещаш си, че ти... Не те ли дразни време, че ти влича някакъв хейт от някакви хора, дето нито те знаят, нито те познават мен, но от време ме изумява някакви хора, дето нищо не знаят за мен. Нищо, нито ме познават, нито знаят с какво се занимавам. Тъй стига от някъде, почва да псува, да кълне, изумявам се, не мога да го разбера. На живо ли или по... А не, на живо не. Да. На живо не съм. Предполагам и ти. Не, да. На живо не съм. Какво съвпадение? А във Фейсбук директно ги блокирам. Не се занимаваш. Не ми прави впечатление вече, защото... Знаеш ли, има... Дай на умния акъл да го научиш на... Как беше? Дай на умния акъл, за да, да го научиш на уважение, дай на простия акъл да те намрази. На прост човек, каквото и да му говориш, само ще скъбиш енергията, така че по-добре го блокира и пускай го да си умира там в неговите си. Такова и това е. Няма смисъл да хъбиш енергия, просто насочи тая енергия в положителни неща. Това се опитваме да правим. Не е ми много интересна мотивацията на някой, който хвана от нищото се изсили и на... не... почне да го обижда. Да, така, може... Какво да спориш с хора, които харесват Изправи се мутри вън, които ще отидат да гласуват за тях? За какво да спориш с такива хора? Или за хора, които ще гласуват за Чалга този? Аз много обичам да споря. Не, ако е интелигентен човек, да. Ако има спор с аргументи. Интересните, аз съм доста остричък на моменти, повече се стрема да е през сарказъм, през някаква смешка, нали? Не да грозно да ги обиждаме хората. Бе. Не знам откъде се появи цялата тази история. Много хора казват, че ние това си говорихме тук преди време с някой, че виж колко много промени интернет нещата, защото преди 200 години, да речеме, света не е бил толкова хуманен. Всеки си ходил завтъкнат с пищов, погледнете с някой накриво, извадите пищовите и се гръмнете там, кой живее, живее. Но тогава не е имало как да обиждаш непрекъснато хората, защото я изкараш до обяд, я не. Ето, ще обидиш един, два, не е имало Фейсбук. Точно.
сега живота е много по-голяма ценност, имам много по-големи човешки права, обаче Фейсбук даде такъв терен на омраза, на негативизъм, на такива гадни емоции, че имам чувство, че много хора си ходят на чумерени заради това. Некой ги препсувал нещо, някой им написал нещо, някой ги обидил. Като гледам, не те впечатлява особено. Не. Те блокираш и продължаваш. Не, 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 ама аз. Кой ще си? Блокираш. Няма смисъл да спориш, да си губиш енергията с такива хора. Нали, трябва да си... Трябва да си насочен усилията в положителни неща. Иначе по цял ден ще си губим времето да спориме с глупаци и няма да си развиваме, ще тъпчеме на едно место. Да. Сколко логично звучи. И позитивно. Те дърпат назад. Не отвръщаш се също. Да, те дърпат назад, ти не можеш да... Да. Като казваш позитивни неща, само спорта ли имаш предвид? Не, вълнуват ли те други? Естествено, теми, че... проекти. Остава ли ти време? Остава всичко, ли ти което е свързано, всичко, което е свързано с доброто, айде да ни казваме на България, защото някак ще звучиме, но така на, поне на твоето семейство, на твоите приятели, на хората около тебе, на хората в федерацията, с хората, с които работиш, всичко, което може да им бъдеш полезен, да им помогнеш, да направиш така, техните усилия, които влагат да дадат по-добър резултат, да ги направиш да се чувстват, дори една усмивка да им създадеш в днеска, да ги накараш да се усмихнат, е положително. Отколкото да ходиш да се мръщиш на всеки, да викаш някакви щуроти и да хвърляш яйца по това. Какво постигаш с това, че хвърляш яйца по герба на България? Кво ти носи това на теб? Някой ще каже, че така се изразяват недоволството. Хората, това е вентил, там през подобни прояви спада напрежението, хората изкарват извън себе си негативните емоции. Аз не ги виждам да ги ясно, изкарват. Ясно, окей, добре, вечер, изкарал да изкарват, си, па нещо не ме отишъл си, блокирал си Кръстовище, викнал си там, викаш, изкараш се, ама посни сутринта движението се движат хората, защото аз нито съм управляващ, нито зависи нещо от мене, обаче не мога да карам, да си карам детето до училище по това Кръстовище. Аз какво съм едно? Нали? Затова отидох да ги питам тия хора, бе, вещо не бихте оная жена? Е, знаеш отговор какъв е, ние, с малките деца. Ние го правим за ваше добро, защото ти сега не можеш да си закараш. Ма те говорят от името обаче на, от ние... мое име, обаче да, аз не съм, да, не съм ги упълномощил. Да, те казват, ти сега не можеш да си караш детето, но ти не разбираш. Ние го правим за твое добро, защото като паднат тези и дойдат онези и нещата вече са други, ще са по-хубави и за теб ще е по-добър живот. Нали? Гаранция Франция, кои, но така казват. Кои ще дойдат? Добър въпрос. Те кои предлагат да дойдат? Тези, добър които въпрос. Назад във времето сме ги виждали. Кои ги гонихме преди 7 години? Не само добър преди 7, въпрос. Даже те, гледам там някои хора и 97 година, кои ги... Има. И те са се наредили там. 95-та, 96-та, има. Има и от преди 89-та. Януари 97. Прокурори. Най-различни. Да, има там едно чуженце, къде... Най-различни хора има. И през комунизма е било... За заслуги и похвала е получава. Какви заслуги не казва. И затова, нали, като правиш нещо, трябва да гледаш няколко крачки напред. Какво ще постигнеш, какво ще доведе, какво ще донесе това на българите, на имиджа на страната ни в чужбина. Тук какво пишеш ти... някакви доноси в Европейския парламент срещу България, пише се някаква резолюция в ущърб на българите, на родината ни и идва някаква, айде да не казвам, че аз съм по-директен, някаква какичка там от Ирландия, да ни, която доста съмнително минало. Тя в интересни неща намесена, доста интересни да, политически да, възгледи има. Затова ти казвам, че доста интересно минало има и да идва тук да ни учи на морал и на такова. Много беше хубаво, че един месец по-късно се появи Планцук в Европейски парламент и те група се отрекаха от нея. Всички забравиха, все едно не е била. Не искам да използвам никакви епитети по адрес на жената. Да е жива и здрава, нищо още ми е направила.
но се появи по Анцук в залата на Европейски парламент. Ужасяващи история. Тези хора, които са гласували за евродепутатите, които инициираха и участваха в цялата тази резолюция, те нека да се замислят дали втори път ще ги пратят там тия хора същите. Дали сега на 4 април ще подкрепят техните... Хората подкрепят партии. Знаеш, че на избори се гласува основно за партии. И ако някой ги сложи в листите, най-вероятно пак ще отидат там. Да, ама... Какво значи партията не управлява? Управляват хората. Да, ама хората гласуват за партии. Има агитки, има фенове, знаеш, той си е... Има си хора, дето цял живот си гласуват за БСП, каквито и хора да изпратят в Европарламент. Познати, непознати, дебютанти, стари, компрометирани. Щом е там, то от нашите. Трябва да мислиш кой ще, ще управлява, не коя партия. Борисов, ако е водач, ако е кандидат на БСП, ще гласуваш ли за него? Добър въпрос, но по-скоро не. Добър въпрос, но по-скоро не, и то точно заради партизанщината, заради партията. Аз една от причините да почна отново се интересувам от политика след младежките ми залитания по СДС, беше точно мотивацията БСП да не е на власт. По време на тройната коалиция и след нея. И по време на Орешарски и след това. Може би това винаги ми е било една от основните мотивации, след като се разпадна онова романтичното СДС от 90-те години, да почна пак да се интересувам от политика. Като видях, че на терена има нещо, което може да бие БСП. Това ми беше нещото, което ме върна, нали, да се интересувам пак да коментирам, да пиша, да анализирам. Той също може да бъде упрекван в подбора на кадрите си. Никой не е съвършен. Защото виждаме сега много от хората, които ги направи бели хора, които ги направи въобще да се да е чувал някой за тях, как се обърнаха и създават организации, движения, партии, яйца хвърлят и какво ли не. Не, за пръв път имаше, помниш, преди Басти и всякакви други, не. Бързо приключват тия неща, някой няма тая енергия. Бързо приключват, но трябва да се подбират по... В такива моменти така на напрежение се трябва да бъдат оценявани хората, които заслужават да получават подкрепа и които да които водят битка за спасението на, на това, което е постигнато до сега. Да, добре формулирано. На къде отива света според те? Към лошо. Аз съм песимист. Що така? Четейки Библията и по-специално Откровение и виждайки неща, които почват да се случват. Това е само началото. Ще се случат много по-страшни неща. Ще бъде дадена възможност на хора като нас, на всички хора, не само като нас, на всички хора, на всеки един човек на света, на земята да направи своето своя избор. Дали да остане верен на Бога или да бъде или да мине към отбора на дявола. И както разбойника на кръста, единия знаеме, че се е присмял на Христос, другия се е разкаял. Така ще ни бъде даден избор и на нас, каквито и грехове да сме вършили през целия си живот до този момент. Дали да се присмеем на Христос или да се разкаяме, да се покаяме за греховете си и да се превърнем в мъченици, съвременни мъченици и поне малко да се приближим до тези мъченици, които са умирали за вярата и които вече са при Христос. Мощната, огромна вълна, която идва срещу хора като теб, бих казал и като мен, без по никакъв начин да поставям някакви паралели между нас, ние са много различни, но мощната вълна, която идва от среща, е вълната на модерните, прогресивни, самоопределящи се хора, които казват, вие сте ретроградни, вие ни дърпате назад. Православието, религията, за тях прогреса. Е демоде. Да, тя противоречи на науката,
вижте космоса, дайте да ходим да живеем на Марс, аз имам право да се наричам пеликан, паун, небинарен, ще ми викаш те, ще се обръщаш към мене сто, аз имам моите права, каквото аз кажа, няма ти да ми кажеш дали съм мъж или жена. И цялата тази история, в която много умело се борави с жертвената роля на хората с нарушени права, на които някакви лоши като нас им пречат да се самоопределят, а пак те в същото време са най-големи източник на забрани и ограничения към свободата на словото и на мнението, е една огромна вълна, която пристига срещу нас и тя те обявява за ретрограден. И тази вълна, се засили януари месец още повече. И затова ти казвам, че това е неизбежно. Е да. Неизбежно е. Имаме решение на Европейския парламент преди, или на Европейската комисия преди една седмица, че Европа е свободна за ЛГБТ. Бяха там, но няма. ЛГБТК. А, така. Общества. Свободна зона, т.е. ще си правят какво си искат. Аз нямам против тези хора. Но защо те трябва да имат повече права от нас? Защо трябва само това имам против. Що трябва да привилегиите за малцинствата, това имам против. Да. Защо трябва да... С кой с кого спим и как се определяме се там? Всеки си отговаря... Зебра или жираф? Не... Така е, всеки си отговаря рано или късно някога, ще си отговаря за собствените си действия. Но защо трябва да въвеждат това нещо в детските градини, в училищата? Детето да не е момченце, да не е момиченце, да си сменя пола. Те ще да кажат, за да ви учим да сте за да учим децата да са толерантни, като станат на години, да не са хомофоби и да не гледат. Те утре ще ни забранят да си кръщаваме, да си като се роди бебенце, да му дадем име. Защото ти мама го кръстиш Иван, ама то да иска да е Иванка. Както върви, нищо чудно, защото във Франция им забраниха да ходят с кръщчетата на училище, да не дразват мюсюлманчетата. Така че то лека по лека се доближава до този момент. Да, това ти казвам и точно пък от Франция въобще да не взимаме примери, защото знаеме там тяхното списание, какви Шарли Ебдо, какви поражения нанесе и да, че накрая това са дълги теми, които... Пак стигам до извода, че тук много добре си живееме, все още. Има ли нещо такова? Благодарение на един човек, който е начало на държавата. Защото ако беше някой друг, отдавна да сме минали... Сме сменили посоката. Да, на другия бряг. На другия. Ни с тебе няма, няма да обърнем нещата, но щяхме да имаме Истанбулска конвенция, щяхме да имаме много по-големи щуроти. Която конвенция може би рано или късно ще се приеме. Още не сме се спасили. Да. Рано или късно ще се приеме, за съжаление. И затова ти казвам, че не съм оптимист за бъдещето на света, не само на България, но да се опитаме да го отложиме колкото се може поне във времето. Ето, ретрограден, пречиш на прогреса. Не бе, да си пред там любов. Да си прогресират колко. Да си правят любов еднополова хората. Бе. Нямам нищо против. Библията е написано кое е редно, кое не е редно. Въпросът е защо са нужни тия паради? Защо е нужно да им се дават, да се осиновяват деца? Еми, какво ще стане с това дете? Какво ще стане с това момченце, което живее с двама? Не? Нищо чудно и да стане свестен човек. Не е предпоставка за нищо, защото някой би ти казал и ти като разумен човек би се съгласил, че по принцип гейови или хомосексуални, аз не знам как е политкоректно вече да ги наричаме, са по същество така финни хора, с по-мек характер. Не, има много... Може да излезе свестен човек. Има качествени хора. Да, безспорно. Много. Безспорно. Нали, интелигентни, с качества, които... Скоро си говорихме с едни познати, няколко, които аз познавам. Но тия хора не парадират. От сега завиждам на децата им, ако те си осиноват деца, завиждам на детето, което ще израсне с такъв родител, често ти казвам. Смисъл, говорим за качествени хора. Конкретно към самия човек говоря. Тези хора не ходят... Конструкцията, хомосексуална семейство, това вече прави нещата сложни, но... Тези хора не ходят на паради. Тези хора, за които говорим. Не,
Не. Той на апарат не. Няма да отиде. Не. Не. Няма да отиде да си направи сватба на не. Това. Не. Той ще си... С перо в задника няма да се появи. Не. А, не. Не. Те са друг. Те са такива, да. Но са... Да. По-различни. Има достоинство. А, така. Сега не може примера на... Какви бяха там? Люксембург. Да си ходи с това на официални и... Жена му да се снима с съпрузите на другите премиери. Еми... Нали сега... Ама ево, щом са го избрали? Избрали са го хора там. Ама аз не искам да имаме такъв пример. Еми да, ако може. Е, тук в съседство вече има. Ако може, да, да. Не благодаря. Не благодаря. Аз смятам, че в момента в тази тежка година, която изкарахме на COVID-криза, имахме възможно най-добрия премиер. Не го казвам да се правим някакви четки на каквото и да било. Аз съм много далеч от тия работи. Но не виждам по-достоен човек от тези, които имаме на политическата сцена, кандидати за премиери, който да можеше да се справи по-добре във всяко едно отношение. Също казвам и аз, като огледаш по терена, и това беше най-добрия възможно. С мерките, виждаме, че имаме едни от най-така либерални мерки спрямо хората. И с отстояването на националния интерес в Европа. Въобще, откъдето и да го погледнеш, и с цялата организация в здравната система, те много обичат да казват, да дават един случай, как един човек почина от двама на стълбище. На стълбище. Ама, когато ви се говореше за това нещо, вие бяхте на площадите и се смеехте на тия думи, че това ще се случи. От миналата пролет още вървеше при смиването. Да. Маските са, за да мълчите, помниш там. Маските, щуроти, не се спазваха никакви мерки и така натък. И когато те бяха предупреждавани, че това ще се случи, се смееха, и когато това се случи, почнаха да обвинят. Нали, има си... Така че не виждам човек, който ще се справи по-добре в ситуацията. От политическите лидери, другите? Които... От всички, които виждаме на политическия хоризонт. И затова съвсем естествено... Същото нещо казах преди 3-4 месеца, те много ме наскачаха тогава, ама 2 седмици. Али това говорим, че не ни пукам. Ще си сложа пак във Фейсбук. Въпросът е... Какво стана? Ето виждаме, че и... Мнозинството от хората мислят по същия начин, гледайки социологическите проучвания. Виждаме какво ще се случи на четвърти, защото много даваха зор за оставка, за това, за онова, говориха от името на народа, народни въстания, какви ли не щуроти бяха замярания на полицаи с бомби, това навсякъде. В нормалния свят се... Да. Но беше посрещнато с смирение, с така разбиране до някаква степен. Ето, дойде деня на изборите, да видим какво ще стане. Заповядайте. Какво би променил? Те се изпокараха, тия, които бяха там, се изпокараха. Майките почнали да псуват по тая вода. Те гониха да псуват пред телевизор. Протест срещу нея. Грозна история. Те се карат по търкаляха се там по хвърлене. Не става, човек. Нищо не става. Това, ама нека си го кажат избирателите, защото аз пото и да кажа, почват да нагадаме, връзват и да ми приписват чути. Аз, доколко знам и ти, също не сме партийни членове. Аз съм редови партиен член от 2008, нищо. Аз не членувам в никоя партия, мога да си говоря каквото ми е на сърце. Това е моето мнение. Аз съм си редови член в квартала от 2008 година и толкова... Некой се беше изплескал с някакво завоя, виж функционер. Не пиша, викаме, бе. Моли да ми обясниш заваето.
Ами не, то ти викам, а какъв виш, каква, какъв виш функционер бе? Каква функция то няма аз бе? Какъв пост, какъв виш функционер бе, момче? Ами извинявай, сега ще го правим, аз поне съм с телефона тук и обикалям с колата и движение в такова и след малко гледам член. Но е много важно всичко, за което се пише, да се вържи към партия, към политика. Да има хейт отдолу, иначе не е интересно. Виж функционер, видим го, аз стана виж функционер, бе. Господин журналист. Виж член. Господин журналист, функционер. Аз не имам имуни. Какво би променил? Каквото си ще да се промени бързичко? Ако от теб зависи. Какво бих променил? Бих това, което се прави, аз го харесвам. За църкви, строеца църкви. Бих въвел повече православието в образователната система. Бих отдал така по-голямо внимание на, на църквата и бих я интегрирал в, и в образователната система, и така по-чести. Виждаме, че всяка седмица премиера е някъде на посещение в някой храм, строят се храмове, ремонтират се. Ако може се... Абе... Не искам да влизам в такива... Много неща мога да ти кажа, но не искам да влизам сега в специално. Но, но това харесвам. Това много го харесвам, че се обръща внимание на църквата, защото... Виждаме, че тези, които искат промяна, до вчера хвърляха бои по църквата. Цапаха, обиждаха, нападаха на, на разни откривания на метрото и на други нови обекти, свещениците. Това е много грозно. Бих отдал повече, по-голямо, по-сериозно внимание на църквата и, и въвеждане на религия. Нали, не може да задължиш всички да учат православие. Нека мюсюлманите да си учат исляма в техните райони. Но да има право на избор. Как, каква религия искаш да учиш, защото сега другото е вече диктатура. Това говорим за вяра и за да. Ценности. Другото е каква диктатура. Религия? Но вероучение трябва да има в училищата. Да. Това е едно от нещата, които задължително трябва да се, да се въведе. Да, но аз съм за кодекса и начина на поведение, който формират в личността християнските ценности, мисля, че изцяло положителен няма. Няма темата. Те това сме си говорили редовно тук, като спориме с някой атеист, агностик или сета. Аз му казвам, добре, какво имаш против 10-те Божи заповеди? Ако ги спазваш, ще ли си по-добър човек? Ще ли си по-добър гражданин? Ще ли си по-приятен за себе си, за семейството си, за близките си? Безспорно да, ми какъв ти е проблема това? Защо имаш проблем с хората, които го правят? Ами не, няма. Към ето виж колко е лесно. Виж колко е лесно. За бизнеса трябва да се помисли повече също. И като мерки сега в тази криза, защото отделят се сериозни средства, но така чувам от доста места, че не стигат. Бавно, трудно. Бавно стигат или ако до някои от малките търговци, от малките дребния бизнес дори не достигат. Отделя се повече внимание на едрия бизнес, на средния бизнес, на тези големите работодатели. Фабрики с много работни места. Докато семейния бизнес също е един от така факторите да има да съществува средна класа в България, което наистина е много важно. Така че трябва да се обърне. Знам, че в условия на криза, когато и приходите са ограничени в хазната. И всички са недоволни. Хазната е полупразна, а пък всеки иска, всеки недоволства, всеки... Иска основателно. Да, основателно. Всеки иска да му се обърне внимание, защото му е спряна или ресторанта, или семейното хотел, че му е затворено. Парите винаги не достигат, но нека да бъдат разпределени по-справедливо. В спорта, федерацията, как работите с министерството, успявате ли?
Няма питам дали ви стигат парите, защото на никой не му стигат. Всеки би се радвал на повече средства, за да може да направи повече неща най-малкото. Аз смятам, че не само аз, много голяма част от спортната общественост смятаме, че в момента имаме най-добрия министър на спорта на целия преход и парите, които се отделят за спорт, са достатъчни, не са по-малко от тия, които, защото много хора дават пример за по времето на комунизма. Как всичко било осигурено, как... Тогава имаш централизирана система, нямаше частни клубове, то сега, ако сумираме, да, сумите се дават сигурно много повече пари за спорта, ама не сега, от държавата. Сега за спорт и от държавата се дават, може би, същите средства, които се дават. Грешно се изразих, не само от държавата, защото като добавиш към бюджета на една федерация всички частни клубчета в този спорт, които и те работят с пари, имат бюджет и произвеждат състезатели. Аз имам една забележка, която съм споделял с министър Кралев. Парите са достатъчно като обща сума, която се дава от страна на държавата за спорт, но трябва да се разпределя малко по-справедливо между федерациите. В момента има едно фаворизирането на олимпийските спортове. Деление, да, на олимпийски и неолимпийски спортове, което според мен не е справедливо. Начинът на финансиране на федерации трябва да бъде на успехи. Защото в момента има федерации, които нямат медал от международно състезание, голямо, говоря световно, европейско, олимпийски игри, 10 години назад. Но получават в пъти по-голямо финансиране от една федерация с всяка година с световни европейски шампиони, само защото е олимпийски спорт, а тази федерация с шампионите не е олимпийски спорт. Да, и тук в това студио сме си говорили с Красен и той каза ясно, обаче знаеш, че още от едно време табличката с медалите от олимпийски игри, в Сеул сме имали еди колко си, пък после в Барселона еди колко си, пък в Атланта еди колко си. Ами, и се изисква хората и табличката с медалите. Не знам дали е това най-важното или доколко хора, според мен, не. Доколко хора ще стигнат тия средства. Ако един спорт, дори не олимпийски, го практикуват 20 000 човека, а пък другия олимпийски го практикуват 1000 човека, кое е по-важен? Е по-важен, разбира се. И затова трябва да се мисли в тая посока, но трябва да бъдем коректни и да отчетеме, че в последните два кабинета на ГЕРБ, на Борисов и на Кралев, като министър, бяха дадени 500 милиона за спорт, за инфраструктура. Спортни зали, тренировъчни зали, стадиони, писти, лекоатлетически обекти, които не бяха ремонтирани от комунизма. И в момента имаме изключително много и зали, които могат да посрещнат, големи зали, говоря за официални международни състезания, които могат да посрещнат домакинства от всякакъв ранг в почти всички спортове. Да, волейбол, и тренировъчни съоръжения, които да се пълнат с децата. И тренировъчни зали, в които ежедневно да тренират децата в клубовете в цялата страна. А и нямаше да има и футбол, ако не бяха дадени ни средства за осветление и за тревно покритие на стадионите. Нямаше да има група. Изискванията се покачват непрекъснато на FIFA и UEFA. Така че със сигурност се направи много през последните мандати и през последните години за спорта. И затова смятам, че на четвърти трябва да подкрепим това развитие и тези хора, които подкрепят спорта и които направиха тия неща, да могат да продължат да ги правят за напред. Аз също, но най-важното е всички да гласуват. Всеки да се възползва от правото си на глас. Ами това няма да се случи. За да... Нали, това са някакви... Това е най-важното, винаги било. Това няма да се случи, защото първо хората обичат да мрънкат, но не обичат да гласуват. Еми. И второ, сме в COVID-криза, която ще понижи както още повече. Както могат да се бутат в джамбо, така да отидат и да гласуват. Но тези, които ще гласуват, да гласуват както трябва. Умно. Благодаря ти за отделеното време.
пожелавам ти още много успехи и да продължите да пълните залите с деца, нови и нови хора да се привличат към вашия спорт. Да, но. Финансирането се преструктурира в бъдеще и да отива наистина при спортовете, които са харесвани и практикувани, а не да се преследват едни стари таблички с медали, които най-вероятно никога няма да се върнат. А няма и смисъл, няма и нужда, не е това идеята на спорта. За да може хора като вас да върват напред и да увличат нови и нови хора към спорта и да привличат нови и нови деца в залите. Благодаря за поканата, беше ми много уютно в твоето студио. Мерси, успехи, до скоро. Бъди здрав.